Будна вечер с книга и вино. Литературно събитие в подкрепа на независимите български автори и в подкрепа на самоиздател. Книжарницата с кауза. Здравейте на всички, които са част от събитието Будна вечер с книга и вино. Моето име е Десислава Дечева и с радост искам да ви представя стихосбирката си Спомен. Спомен е достъпна в самоиздател.com и искам да прочета няколко от любимите ми стихотворения и се надявам да ви харесат. Първото стихотворение, което искам да прочета, се казва "Познай ме". Къде ме намери такава? Силна да те опитам, смела да те забравя. Къде ме намери такава? Слаба, за да те имам, бедна да те оставя. Къде ме намери? Как забуди ме? Хиляди пъти теб да оставям и два да тичам към теб. Второто стихотворение, което искам да прочета, се казва "С теб". Като цвят си нежен, като цвете, като моя най-прекрасна дарба си, ела, като мен си дързък, като двама, дето седнали са някъде в нощта, като слънце, като дом уютен, като най-удобна за обичане душа, като път си ти, безкраен, и съм още с теб, дори сама. И последното стихотворение, което искам да ви прочета, се нарича "Вселена". Жар жарта не пали, лунна светлина с луна се слива. Слънцето не ще ни пари, ако двамата се взяли за изгубим. Лунно камъче си имам и съм вечно обещана на земята. С нея ще се борим, да си смене ти до края. Много се надявам стихотворенията да са ви харесали и искам да чуя мненията ви. Благодаря ви!